Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути, което днес е България в по-малко от 60 минути. По основателни причини преди минути президентът Румен Радев връчи дългоочаквания втори мандат за съставяне на правителство на коалицията Продължаваме промяната Демократична България. До преди седмица наистина виждахме светлината в края на тунела на политическото управление на България с постигнатото споразумение за правителство, именно с този втори мандат. Ала в последните дни светлината помръкна. Постигнатите договорки бяха замразени. Ще имаме ли редовно правителство? Най-накрая. Това се питаме всички в очакване на развоя, а той зависи от преговорите, които тепърва започват. Ето какво ще видите до новините в 6. Отиваме на голямо куклено шествие в Ямбол. Разказваме историята на създаването на една книга. От печата до кориците. Във времето до 6 сме в Сърница, село Стоп, Варна, Русе, Ямбол, Пловдив. А наживо предават Ангел Узунов, Деси Малинова, Силвия Русанова, Теодор Стамбулия, Промяна Стефанова, Ники Решинов. Да видим първо Ангел, Деси и Силвия. Здравейте, колеги! Ангел, към теб най-напред. Здравейте! Само след секунди разказваме за една 8-годишна битка, и то не каква битка, а срещу работното време на Център за спешна медицинска помощ. Да, парадокс, за който сме ви разказвали, има продължение, ще го проследим. Деси, здравей! Здравей, Мариана! Ние сме в село Стопа, където жители ни извикаха, за да ни алармират за лошата пътна настилка и хлътналите участъци по нея. Нищо изненадващо. Силви, към теб. Много хубави штори за тебе виждам. Здравей, Мариана! Ние сме пък в поликлиниката в район Владислав Варненчик във Варна. Следващите два дни тук ще има кампания за безплатно изследване на кръвната захар. Подробностите след малко. Нещо много важно, наистина, да следим нивото на кръвната си захар и да го държим така горе-долу на едно ниво, да няма големи параболи, но наистина започваме всичко по реда си. И започваме от темата, чието продължение предстои. Преди няколко месеца ви разказахме за абсурдна ситуация. Център за спешна медицинска помощ в Родопската община Сърница работи с работно време. Последва реакция на управляващите, като днес служебният здравен министър официално откри обновен вече и денонощен въпросния център. И колегата Ангел Узунов, както разбрахте сега, ще ни разкаже подробностите. Включваме го на живо от Сърница. Ангел, слушаме те. Още веднъж здравейте от Сърница. Убеден съм, както ти, Мариана, така и повечето наши зрители не могат да си представят, че Център за спешна медицинска помощ може да има работно време. И аз допреди няколко месеца не можех да си го представя, но хората в Сърница тук ми го разказаха, и то доста цветно. Какво всъщност се случва? През 2015 година тази сграда зад мен е обособена като изнесено работно място за спешна медицинска помощ. Тогава, с заповед на тогавашния министър на здравеопазването, е създадена уж временно с работно време от 12 часа, от 8 до 8. Хората в Сърница приемат много добре тогава новината, но очакват, разбира се, той да стане денонощен, защото трудно можем да предвидим кога и как можем да се разболеем и кога и как ще имаме нужда от спешна медицинска помощ. Всичко това нещо се протака във времето изключително много, много, много. Хората тук имат нуждата от този център. Това ни казаха и днес пред нашата камера. Ето какво казаха хората в Сърница, както и здравния министър, който преди наистина минути официално откри вече денонощният център. Има ли Сърница нужда от 24-часов медицински център? Има как да няма. Винаги има тук болни хора, разболяват се. И нощно време няма с кого да пътуват. Обаждава се в Ленинград. От там да ни пратят един час насам, един час на там, да човека мога си да пътя. Ти ако се разболяваш, не ще лекуваме. Как се справяхте до този момент? Собствени коли.
собствени коли, който има коли, па който няма, па тяра от тая, дето имат коли. И видях колко е трудно за тези хора от тук да транспортират спешните случаи. Тази тяхна мъка е датира от преди 8 години. Аз споменах и при откриването, аз все пак съм лекар и идвам от най-спешната болница в България, Пирогов. Знам какво значи спешност и какво значи един човек да има нужда от навременна медицинска помощ. Чисто кадрово обезпечен ли е центъра? Кадрово е обезпечен, благодарение, пак казвам, на общинската и областната управа, на кметството на града. Това беше също една от тези теми, тъй като имах уверението, че има подготвени кадри, които са готови да се върнат в Сърница и да работят тук. Материалната база, мога да кажа, че не е добра, е перфектна, тъй като аз бях тук преди 2 месеца и знам на какъв етап беше. Тези хора са направили чудеса, за да го завършат това нещо. На много малко места в страната се разполага с такава материална база и с такава обезпеченост, която предстои и която е подсигурена. Това е изключително важно за гражданите на този град и на населените места наоколо. За хората в Сърница, кога можем да кажем, че центърът реално ще стане денонощен? Реално другата седмица стартира. 8 години се бориме, цялото население, да имаме 24 часа спешна неотложна помощ и аз се радвам, че в лицето на министъра вече получихме това разбиране и от днешна дата това вече е факт. Лично бях по ангажимент пред министъра преди самото разкриване, че ще намерим местни кадри, които ще подсигурят кадрово. Има ги, подсигурили сме 6 екипа, които ще бъдат на дежурство в филиала. Налични са и от понеделник, както и министъра обеща, ще бъдат сключени договорите, за да може да работи 24 часа филиала. Всъщност, за да бъдем максимални, точни и обективни, трябва да кажем, че в нощната част от денонощието хората тук в Сърница, ако им се наложи да ползват медицинска помощ, ползват такава от Велинград, само че това са 48 км планински път, което е най-добрия случай около 1 час. По предварителния сценарий на това включване, трябваше сега да влезнем вътре и да ви покажем какво всъщност представлява центъра, как е оборудван, въпреки че то самото оборудване, повечето от него предстои да пристигне тук в Сърница до няколко дни. За съжаление обаче няма да можем да влезнем, защото буквално преди секунди тук в центъра приеха пациент по спешност. Но това, което можем да ви покажем е, че ето тук на мястото на работното време вече няма нищо. Министърът на здравеопазването и кмета на Сърница преди минути официално свалиха работното време, а той, новия център, наистина обновен, ще заработи 24 часа от понеделник. И само да кажем още нещо за нашите зрители в Сърница. Те наистина от следващата седмица ще могат да го използват денонощно. За нуждите на този център министъра обеща и чисто нова високопроходима линейка. Това е за сега от тук. Ние със сигурност обаче ще проследим какво се случва с този център. Сега, Мариана, отново към теб. Да, благодаря ти, Ангеле, с добрите новини от Сърница. Наистина има нужда от такъв високопроходим автомобил, защото има там, Сърница е при планински условия, Пазарджишка област, обаче е в планината, язовира, зимите са тежки, така че хубава е тази информация, която идва от там сега. Продължаваме сега с тема по ваш знак. Хора от село Стоп ни потърсиха за помощ във връзка с дългогодишен, добре познат на всички ни проблем, лоши пътища. Пропаднал асфалт в района на моста и една дупка, която стои от няколко години, обезопасена с отчаяни средства. Стара автомобилна гума и колче. Деси Малинова и операторът Методи Стоилков ще ни покажат сега всичко това на живо. Деси, заповядай. Здравей, Мариана, разхождам се из хубавото, иначе се отсе Стоп, мухае, мирише на бъз. Това е река Рилска, малко нагоре над нея може да погледнете, там пък е Рилския манастир. А зад мен всъщност е пътя за Стопските пирамиди. Изключително натоварено трасе, посещавано много, особено събота и неделя. Преминават се точно по този мост, който изведнъж виждате, че е пропаднал ето по този начин. Освен че е опасно за всички автомобили, за всички
преминаващи пешеходци е изключително опасно, защото, както казват местните, я крак, я ръка, не се знае кога, какво. За шарнири коли въобще не говорим, говорим за човешкия фактор, че той е най-опасен. Ако може да премине моя оператор, нали, безаварийно, защото ще преминем... Чакаха. Една от проблемните дупки тук, отдолу да показваме сега в момента в покритие, по-рано снимахме. Славчо ще ни каже сега. Здравейте. Значи проблема тук е дългогодишен. Най-плашещото е, че не се взимат никакви мерки от общинското ръководство. Има няколко фрапиращи участъка, които са си опасни и за здравето на хората, не просто естетически проблеми. Още повече това е пътя, който се стига до природния феномен Стопски пирамиди. Тук сега в настоящия сезон ще преминат десетки хиляди туристи от цяла Европа, но никой не взима мерки, даже не са и обезопасени. Нещата си стоят така и си продължават от години. Тоест тази дупка на моста, про който преминават всички тези стотици автомобили? Точно така. От тук минава пътя за Стопските пирамиди. Страшно много хора. Тук по-надолу 200-300 метра има една огромна дупка. Да, ние показваме, показваме я. И някой ден и автобуса ще пропадне. Също не се взимат никакви мерки. Така че това не е големия проблем. Безхаберието и бездействието на общинското ръководство. Сега допълнете вие какво искахте да допълните. Допълних тая дупка, където се снимали горе. Ако идва отгоре автобус и тук идват така големи автобуси и отдолу идва автобус, няма къде да се разминат. Верно, това са селски улици, но тази дупка ще ви пречи да поне да се подравни. Там, че няма асфалтират, няма. ВИК-то някаква авария отстраняваха и приключиха предаването и бегат. Всъщност оттам идва проблема от ВИК-то, когато се разкопавали на времето, преди години. Когато разкопава някой частник, си оправя канализацията или водопровода, подписва декларация, че трябва да възстанови целостта на асфалта. Тук ВИК-то разкопават, ето виждате, и не възстановяват нищо. Отделно на всичкото, един Латев преди няколко години прави мръсния канал тук и го остава в най-тежко състояние. Его там завършва насред пътя, мръсния канал не идва до реката, а до там. След това пречиствателната станция не работи. За мръсния канал пречиствателна станция не работи. А това е, се взеха милиони левове и потънах. Тоест потъва като мръсния канал. Благодаря ви. Всъщност мръсния канал ли е? Замръзна картината от село Стоп. Явно се компрометирала връзката с екипа ни, но безнадежна ситуация видяхме за това как са усвоени едни пари, как работата не е свършена, как ВИК-то идва по стар ВИК-традиция, разкопава и после не възстановява, руши, свършва си работата и оставя хората в небрано лозе, както се казва. Тази практика приключи, защото аз съм свидетел на нея от години и никой нищо не прави, за да бъде тя променена. Възстановихме връзката с Деси. Деси, какво имате да добавите още от Стоп? Така? Да. Добавяме кмета, който е тук, за да каже: чудесно. Господин Ставрев, явно и интернет връзките прекъсват и те потъват сигурно като дупка, не знам, но да кажем конкретно за тези дупки. Какво се случва? Значи тук имаме стара авария, която с ВИК-то много пъти разкопавахме, като търсехме, мислехме, че тук се хръващи водопровод от шахтата, разпределителната. И тук аварио. Оказва се, че тук няма авария, има стар водопровод, който води за Кампоромирово, но прекъснат. Две думи, прекъсвам ви и аз, господин кмете, тъй като явно и сигналът ни прекъсва, но да кажем, ето хората ни потърсиха, сигурно са ви търсили и вас сега. Какво ще предприемете, две изречения, какво ще се направи сега? Говорите за тази конкретно. За тази и за другият хлът на участък. Там също е проблема с мръсния канал. Явно има някъде течове и постепенно няколко пъти пълниме. Асфалтирахме, като мислихме, че сме приключили с проблема, но явно си е друг траен проблем и ще трябва да се взее нещо по-радикално. А за тук? За участъка? Тук това в момента го чакам да олегне хубаво и ще го циментираме. По друг начин няма. Благодаря ви. Тази дупка ще я циментираме буквално след няколко дни. Другото ще се разкопава наново, за да се търси проблема. Деси,
Благодаря ти. Сега от дупките по пътищата към нивата на кръвната ни захар, на пръв поглед ще кажете, няма никаква връзка между двете, обаче веднага ще ви опровергая. Всъщност постоянните неуредици, които ни тровят живота и ни създават стрес, влияят на здравословното ни състояние и провокират проблеми със здравето. Затова именно в поликлиниката на варненския квартал Владислав Варненчик започва кампания за измерване на кръвната захар. Инициативата е на Центъра за обществена подкрепа в града, който предоставя всъщност здравни и социални услуги на хора от уязвими групи. Силвия Русинова е там. Виждате, Силви, разказвай и се надяваме да получим съвети и така да насочим вниманието към това колко е важно нивата на кръвната захар да са нормални и постоянни. Така е, Мариана, защото кръвната захар, високите нива на кръвната захар могат доста така да повредят нашият организъм. Те влияят и на очите, и на бъбреците, и на кръвоносната система, и на нервите, и на какво ли още не. И да, тук утре и в други ден ще има измерване на кръвната захар напълно безплатно тук в поликлиниката в район Владислав Варненчик. Повече за това ще ни каже Грациела Иванова от Общинския център за обществена подкрепа. Точно така. Център за обществена подкрепа, който е проект на Община Варна, всъщност организира безплатно измерване на кръвната захар на 30 и на 31 май. Всеки жител на територията на Община Варна може да се възползва да проследи своите нива на кръвна захар. Превенцията е най-доброто лекарство. Всъщност не е първата кампания. Наскоро бяхте в район Аспарухово и продължавате и напред. Точно така. Първата кампания, която направихме, беше през месец март. В тридневен срок в район Аспарухово се изследваха над 80 жители на квартала. Сега, благодарение на кмета на район Владислав Варненчик, на управителя на ДКЦ-то, в което се помещаваме, имаме възможност също да предоставим това безплатно изследване на кръвната захар и всеки, ако има всъщност завишени нива на кръвна захар, може да направи лабораторно изследване. Тук е и самият кметът на район Владислав Варненчик. Защо е важно и защо се включихте да помогнете за осъществяването на тази кампания? Сама казахте важно. Грациела каза превенция. Значи, двете понятия като комбинация. Превенция спрямо здравето на хората. Това е водещо в тази ситуация, защото в крайна сметка това, което може да повлече след себе си едно немърливо отношение към високите нива на кръвната захар, последствията могат да бъдат страшни. Ще си направим ли с вас изследване да покажем на нашите зрители, че не е толкова страшно, не е толкова и болезнено това изследване? Госпожо Русинова, вие сте първа. Аз съм по-смела сте от мен. Така ли мислите, че съм по-смела? Добре, нека през това време сега Мария ще ми направи това изследване. То е много бързо, всъщност какво е необходимо. Но пръстче, което е много важно за стойността на процента къв ще бъде кръвната захар. И ако е по-висока, ги насочваме към лекар, който трябва да бъде специалист. Има достатъчно хубави изследвания сега на добри апаратури, за да се вземат мерки на време, да не се повишава, нали, по-голяма стойност на кръвната захар. Което е много важно. Това е важно, точно така. Важно е за много от органите на организма ни. Така, да. И уврежда, и затова диагнозата диабет не е каква да е, сериозна е. Затова трябва и профилактични прегледи, ако се забележи нещо, на време да се вземе мерки, за да може да се предотврати увреждането на много части в организма на човека. Така, сега да видим колко бързо става това изследване. Взима се кръв от пръста. Такива всъщност изследвания ще бъдат безплатни, ще бъдат направени и по-нататък в други райони, нали така, Грациела? Точно така. Предстои да се направят в други райони на община Варна. Ще ви следим и ще ви държим в течение, за да дойдете да отразите, за да може все пак повече хора да се възползват от това безплатно изследване.
Няма да е само тук. И какво всъщност показва? Резултата е 5,0, което е добро. Трябва да се проследява, нали казах, на профилактични прегледи. За сега няма някаква опасност. Така, всъщност, доколко трябва да сме спокойни? До какъв показател? До 5,5, нали, до 6, но повече не. Когато е по-високо, вече трябва да се вземат мерки за преглед и да се разбере каква е причината. Сега и кметът да го поставим на стола, Силви, и да видим какво ще се случи там. Хванахте, яла си шоколад преди включването. Да, слушаме те. Хванахте с тази кръвна захар, Мария, на горната граница, яла си шоколад. Шоколадови съм изяла, точно това споделих. Леле, аз като изядох половин шоколад, ето, добре, че не съм там. Веднага знаеш. Добре, че не съм там, и моята да премери сигурно е 9-10. Не знам докъде ще ти скочат показателите. Да. Това е много хубава инициатива, която правите, и продължавате да правите тази инициатива. Защо се насочихте точно към тези изследвания? Ами, защото това са изследвания, които не всеки си прави често, и всъщност така смятаме, че това заболяване диабет е много сериозно и е добре повече хора да обърнат внимание. Ние популяризираме кампанията преди да дойде самата дата за изследване, за да може, призоваваме така хора да се изследват, за да може все пак да има някаква превенция. Така е, важно е. Сега ще разберем и какво показват. Какво е ял кмета? Кръвта и на браво. Кмета на Владислав. 3,7, което е нисичко малко. Но не малко много. Е ниско. Да, 3,7 беше. Ето сега е един шоколад, можете да изядете. Чак цял. Благодаря, това означава, че съм здрав. Да, всъщност по-низките нива на кръвната захар са по-добри, по-полезни за организма, отколкото високите, нали така? Да, така. Ето, ами, сбърках, че изядах шоколадовите бомбони, може би и на мен щака да ми бъдат малко по-низки, не се знае. Но това е положението, така че утре, във вторник и в сряда, тук в поликлиниката в Владислав Варненчик, можете да дойдете да се изследвате безплатно кръвната захар. Силви, не се чувствай гузна за двата шоколадови бомбона. Ти толкова интензивно спортуваш, движиш се и се храниш здравословно, така че може да си ни само пример. По никакъв начин не можем да ти критикуваме за нещо подобно. В крайна сметка, радостта от живота не трябва да отива на заден план и тя. Благодаря ти много за това забавно пряко включване на сериозна тема. Понеже си взимаха кръв сега съвсем по-малко, сега пък ще стане дума за даване на кръв, където количество са доста по-сериозни. Благородно е това да помогнеш, да дариш кръв, която да бъде използвана след това за спасяване на живот. И добрият пример днес идва от Русе. Иво Минчев дари кръв за 44-ти път. Не е това грешка някаква. Той е наистина сред яростните противници на търговията с кръв и понякога дори е получавал заплахи от незаконните дилъри на кръв. Търговците с кръв. Теодор Стамбулиев ни среща сега с него на живо. Тео, здравей! Здравей, Мариана. Да, наистина, 44-ти път, почти рекорд. Естествено, има и други рекордьори, но това за Русе не е никак малко. Намираме се пред кръвния център в града. Единственото място в областта, където може да бъде дарена кръв. Тук всеки делничен ден от 7.30 до 12.30 се приемат желаещи да дарят кръв. Това по груби изчисления с моя събеседник е около 20 души. Вие решавате дали това са много или малко за областта. Но, както ви казах, ще ви представя нашия събеседник, господин Иво Минчев, който наистина за 44-ти път дари кръв. Господин Минчев, как се случи така? Как започнахте да правите тези неща и да не разчитате само на кампании? Още с ставането на встъпването ми в пълнолетие, всъщност направих първи акт за кълдаряване, ставайки веднага на 18 години, защото аз съм роден на 17 юни. А това е 3 дни след деня на кълдарителите, 14 юни. И съответно тогава Червенка си имаше 3-дневна кампания. Аз хванах последния ден, за да се включа за първи път в живота си като кълдарител. И от тогава нататък тръгнаха така. Точно така. И от тогава, през колко време средно давате? На времето мисля, че срокът беше 6 месеца. Сега като че ли интервалът между две давания на кръв се намали, на колко е и наистина ли е достатъчен според вас? Сега интервала по закон е за мъжете 2 месеца, за жените 3. Достатъчен
Е, според мен, защото всеки път преди кръвдаряване ми проверявах хемоглобина, въпреки че дарявам толкова често, нали, аз гледам малко да ги разреждам, но хемоглобина ми е в норми. Ако не ми е добър хемоглобина, просто не ме допуска да кълдарявам. Освен това, холестерола, доколкото разбирам, кръвното се регулира. Така ли е наистина? Ами не знам дали е доказано, но при мен е така. Аз нали съм с наднормално тегло, нищо като не се хваля, но въпреки това всичките ми показатели кръвни и урина са винаги в норма. Така, и все пак да се върнем на един наболял въпрос, който за съжаление не е само в Русия, а предполагам и в цялата страна. Вие сте попадали тук често на грозната практика да има търговци на кръв, които да чакат и да печелят от хорската мъка и тревоги. Какво ви се е случвало лично на вас и как сте действали, когато сте видяли подобно нещо? Лично на мен отдавна не ми се е случвало да имам съприкосновение с тези хора, защото те бягат от мен. Вече ме познават, но много мои приятели са и познати са били техни жертви. Изнудване на много на високо ниво. Включително те преценяват на човека дали има възможност да даде повече пари. Съответно това вдига цената, независимо дали конкретният кръводител ще вземе примерно само 60 или 100 лева. Нали? Вземат по 300, по 400, 500. Преценявате по външния вид и по това дали можеш да си позволиш да дадеш толкова. И цената варира. Може да се каже абсолютни брокери, търговци с човешката мъка, нещастие и тревога. Абсолютно, абсолютно. И това е супер грозно, за съжаление. Единственото най-важна стъпка за решаването на това проблем е в ръцете на държавата и докато няма правителство не могат да се вземат никакви мерки. А вие, когато сте виждали подобни хора, как сте реагирали? Викали ли сте полиция? Обаждали ли сте се въобще някъде? Подавали ли сте сигнал? Може би малко наивно звучи въпросът ми, но все пак... Снимал съм, пускал съм жалби до полицията. Когато дойде полицай, разбира се, всичко изчезва и те няма как да докажат това. Залавали се ги няколко пъти, но то... Тая схема тя продължава да работи. Има случаи, в които са ги арестували. Не знам, после други хора ли се появяват да работят или същите. Нямам представа, но никога не е спирало да работи схемата. Добре, хайде отново да ви попитам. Според вас какво трябва да се направи? Казвате правителство, само че този проблем е от години. Все пак, нали е така? Ами той проблем е от години и ще остане още години, защото това е удобният вариант. Защото спасението на давещия се в самия давещ се. Тоест, той от тях зависи дали ще спомогнат на своите близки. Държавата абдикира от проблема. И затова всеки се остава да се оправя сам. И оттам нататък, нали, хората разбира се, че като нямат други легални инструменти, прибягват до нелегалните, които се знаят от всички. Елементарно е. Но държавата трябва да направи законодателни промени, с които първо да стимулира кръводаряването. Купонът от 8 лева не се променя от както бях за първи път кръводарител. Купон за даряване, т.е. след даряване. Да, дават ти купон за хранителни продукти, за да се възстанови след това. Нали? От там да започнем. Първо, че тази сума 8 лева в момента е една бучка сирене. Да, и освен това, може би трябва да се разшири и капацитетът на самите кръвни центрове, абсолютно, да не се получават такива опашки, защото тук сутрин е ад понякога. Да, има дни, в които се стига отпред до пердах, защото се бият за номерца. В 9 часа вече няма смисъл да идваш да теглиш номер, защото са раздадени всичките. Абсолютно безмислено е. И кръвни център трябва да, както тук е в другите областни центрове, където няма център по кръводаряване, има отделение, трябва също да работят с пълно работно време. Да, благодаря ви. Както виждате, проблемите са много и безброй и чакат своето решение. Чакат от години. Това е от нас, колеги. Така е, Тело. Благодаря ти. Наистина много надежди възлагаме на едно бъдещо редовно правителство. С кое по-напред ще се захване, не знам. След като толкова много проблеми се натрупаха наистина през този период, в който нямахме такова. Но истината е, че има и друго решение на въпроса и то е да има повече кръводарители. Когато даряваме кръв и има достатъчно количество, няма да има предпоставки за спекула и за злоупотреби с хората и за тази незаконна търговия. Още веднъж благодаря ти за прякото включване. Ще продължим тази тема и от други български градове. И накрая нещо весело. Голямо куклено шествие радва хората в Ямбол. Там се провежда 23-ти национален фестивал на куклено-театралното изкуство Михаил Лакатник. Знаете, куклено-театралното изкуство е не само за деца,
има чудесни пиеси и за възрастни, а в четирите фестивални дни ще има спектакли, представление на открито и конкурс. Румяна Стефанова и Румен Колев ще ни разкажат сега повече, включваме ги на живо. Докъде стигна празника, Руми, при вас в Ямбол? Здравейте от Ямбол. Празника започна с много пъстро карнавално шествие. Децата от детските градини и от част от училищата се включиха в това шествие, облечени като приказни герои. Изключително цветен беше този парад на приказните герои. Да, виждате, радвам се за това. В момента обаче децата гледат мисия Спящата красавица. Това е един от спектаклите, който участва в тази годишно издание на Националния куплено-театрален фестивал Михаил Лакатник. И поради тази причина е малко по-тихо и малко по-скучно, можем да го кажем и по този начин, защото децата са вътре и гледат магията на кукления театър. До мен е директора на Ямболския куклен театър Елена Дойчева. Здравейте! Кажете ми колко спектакъла участват тази година в фестивал? Курсните са 9. 9 най-добрите спектакли, български постановки. Те ще се състезават. Освен конкурсните работи, имаме и гостуващи улични представления, които са много интересни, и любопитното е, че имаме и музей на приказката за първия път. Да. Това е обогатяване на фестивала. Откъде са спектаклите, които участват в конкурса? В конкурсната програма са много. Те са, ако трябва да ги изброяваме, това са Бургас, Сливен, Ямбол, Търговище, Младежки театър София, Габрово. 9 представления са Хасково, да, просто аз така, те трябва да ме извинят, ако пропуснем. Ако пропуснем. Виждам, че са много различни заглавията. И сюжетите ли са различни? Да, съвсем. Жанрово са много различни представленията, което е още по-добре за зрителите и за гостите на Ямбол, така че ще се радваме. А другите уличните пък са съвсем различни, те са впечатляващи. Какво е различното на уличните спектакли? Това, че се играе пред децата, да, куклите се разиграват, а те се радват много на куклите. А музея на приказката е много интересен, защото там, освен че се разказва приказка, но и атмосферата е точно, да, като влизаш в някакво царство различно, точно приказно, което е много хубаво и мисля, че ще се хареса много на децата. А говорихме за това, че ще има наградени, а кой ще определи наградените? Освен уважаемото жури, което ще награждава, да, конкурсните работи, но имаме и детско жури, те ще връчат наградата на публиката. Детското жури е много важно в този фестивал, защото тяхната емоция, на децата емоцията определя и най-интересното представление и това, което им е допаднало най-много. Освен тези награди за най-добър спектакъл, за режисура и всичко останало, което по принцип в театрални фестивали има, има и една специална награда, която е на името на Стефан Черпанлиев. Сега ще попитам и дъщерята Гергана Черпанлиева. Кажете ни тази награда, от колко време се връчва и тази година на кого? Ами тази година вече е 20-та, от 2003 година е учредена наградата. И аз съм много щастлива, че всяка година връчвам аз наградата, Гергана Черпанлиева, дъщерята на доктор Стефан Черпанлиев. Тази година награда за оригинална пиеса на името на Стефан Черпанлиев отива при Елизабет Ушер. История с рамжащо начало и без опашка. Така че, честото на печелища. Виждате, децата започват да излизат от спектакъла, който наблюдавах и видяха. Това е на Бургаския куклен театър. До мен е и Димитър Бечев, редактор на сборника с наградени пиеси от конкурса за драматургия. Това е още един конкурс в рамките на фестивала. Господин Бечев, какво е впечатлението ви? Стават ли все по-добри пиесите, които и участват в конкурса? Това е 11-то издание на приказна фиеста. Тук традиционно, след провеждането на конкурса за пиеси, за написване на оригинален текст или драматизация на куклено-театрални постановки, всъщност най-добрите автори на България си дават среща в този конкурс, който е изключително престижен, и искам да кажа нещо важно, че всъщност Ямбол през тези дни се превръща в столица
на националната куклено-театрална драматургия, но и на текстове, оригинални текстове. Те са изключително важни сега за възпитаниците на надфис, за всички... За да могат да ги поставят и на сцена. И тъй като всеки момент ще започне официалното откриване, духовата музика, всеки момент ще започне да свири, за да започне и откриването, а след това и награждаването на пиесите, които тази година са впечатлили журито за куклена пиеса. Така започва Михаил Лакатник и ще продължи до 1 юни, а всеки ден има минимум по 5 представления, които могат да бъдат видяни както от най-малките жители и гости на Ямбол, така и от техните близки и родители. Да. Руми, благодаря ти, истински празник наистина днес и в идните дни в Ямбол. Напомняш ми за това колко въздействащо е... Кукленото театрално представление е предназначено за възрастни. Аз лично бях много впечатлена от Авеню Кю, което между другото се играе в Столичния куклен театър. Представление за възрастни. Ей сега, мисля, че на 15 юни. Така че опитайте. Наистина, ако не сте гледали куклено шоу, куклено представление за възрастни, много различно и много интересно изживяване. Така се разделяме до утре в 5 следобед. Приятна вечер ви желая!